Какво става, гайс? Здравейте и добре дошли. Днес, гайс, това е продължение на туториала, който направихме предния път. Става дума за клек, само че този път ще бъде клек с щанга, хай-бар клек. Така че очаквайте в видеото. Височината на оса, която трябва да сложим, е горе-долу на нивото на кръкляне. Широчината на хвата е някъде около раменете, в зависимост как е по-удобно. Хващаме, влизам в полоста, хоп, слагам го горе на врата, стягам хубаво лопатките, за да мога хубаво да прибера самия лоз, ето виждате тук. Трапеца, врата го подпира, лакти високо нагоре, влизам в другия крак, стягам, дишвам, изкарвам лоза, правя една крачка назад, още една и това е. Хоп. Заключвам, крачка назад, още една, намесвам пръстите малко и това е. Тук дишваме и пак колената навън, хоп, хоп. Ако нямате достатъчно мобилност, това, което може да направите, хоп, клякате, докъдето може да изправяте нагоре. Не е нужда да клякате като щангист. Основата ни е да имаме добър баланс на целия кор, цялото тяло да работи синхронизирано. Това е идеята. Та, самия прогрес как става? 1,25 на страна, 1,25 на страна, 2,5 на страна на тренировка, примерно. В зависимост от това колко лесно се възстановявате, колко бързо се адаптирате към самата тежест, може да слагате и по 2,5. По-добре като начинаещи е да почнете по-бавен клек, да може да заучите самата техника. Това е основата. Идеята не е да клякаме, да бързаме, да бързаме ставаме, да бързаме клякаме. Това не е правилно. Трябва реално бавен клек. Хоп, влизаме по щангата. Хоп, нагласаме се внимава. Изкарваме лоста. И това, което правим, бавен клек. Не бързаме. Контролираме движението, контролираме цялото тяло и клякаме. Това е. Хоп. Бавно поранете. Да имаме хубав контрол на тялото. Най-доброто нещо, което може да направите, е да почнете да клякате с лост доста тренировки. Така, докато усетите, че вече можете добре да се контролирате, можете добре да дишвате, можете добре също да пазите баланс. Трябва да уважаваме щангата, трябва да уважаваме клека, защото във всяко положение може да правим много голяма беля. Така че бъдете разумни, бъдете внимателни. Съветвам ви да не слагате колан нито на коленки, нито такива неща. Клякате си рол, за да може да заучите техниката, да може да заучите правилното движение и да виждате реално самия потенциал горе-долу къде се намира. В смисъл да може да свикнете с рол клекове, също при тялата, също при лежанката, също при всяко движение. Тренирайте си рол без никакви аксесуарни, добавени неща, които да ви помагат. Важното е да минете един хубав процес, за да може да има хубава адаптация. Клякайте с обувки за щанги, щангети или клякате боси. Най-добре. Не клякате с меки обувки. Това е най-голямото. Това е най-грешното нещо, което може да направите от към клекове с щанги. Благодаря ви, хора, наистина за цялата подкрепа, която оказвате към нас. Лайквайте, сабскрайбвайте, абонирайте се, пишете коментари. Това беше от мен. Благодаря ви. Бъдете здрави и благословени. Амин.